Здрасти, Дария. Здрасти, Петю. Ей, пак не успях. Опа, още един се стрелях. Уф, пак му оцелиха. Ехо, какво става? Нова игра ли търсиш? Не търся нова игра. А какво правиш тогава? Деве се ровиш нета и мълчиш. Търся думи. Моля, търсиш думи ли? И за какво? Търся думи, синоними на болка. Замисля ли си се какво има в игрите ни? Смърт, падащи фигури, точки за победителя. Сама го казвам. Точки за победителя. Какво ти грижа, бе, Дари? Рисуваните хора не ги боли. Ако ще да знаеш, игрите са много яки. Но аз не мисля за болката на рисуваните хора. Аз мисля за нашата, за моята, за твоята. Те боли ли те за някого, когато някой губи, когато се проваля, когато чуеш за нечие истинско нещастие? Усещаш ли болка, Петю? Подминаваш ли бездомника без да го видиш или... Честно да ти кажа, не съм се замислила. И какво ти става пък на теб? Днес е неделя. И София има ча в четвъртък. Не мислиш ли, че ставаме все по-безсърдечни? Гледаме на живота като на игра или на филм, а игрите все повече оследват времето, дори живота ни, човече. Не мога да повярвам, че ти го казваш. На теб всичко ти е наред. Отличничка си, първа в танците, активистка в БЧК. Учителите се скъсват да те хвалят и да те сочат за пример. Какво си се размрънкала на тебе? Аз най-добре знам как се чувствам. Знам какво ми липсва, какво все повече ме прави друга. Не ми е достатъчно да съм само мамината принцеса и гордостта на класната, нито най-готината в тайфата. Плашиш ме, момиче. Не трябва да те плаша. Хайде да отиваме при другите. Какво ли става с Милена? 3 часа вече чакам някой да звънне. И как можа да се случи това? Толкова си мечтаях за рождения си ден, а сега... Какво ще правим сега? Не бой се, Неби. Чух се с мама. Тя каза, че са вкарали спешна помощ, а оттам не се... Там работят страхотни специалисти. Ще я спасят. Сега ми идва на ум, че Пирогов е името на един изключителен лекар, който е спасявал смъртно ранени войници. И Милена ще спасят, не бой се. Не ми говори за войници. Ужасяваш ме. Сяка сме на война. Та ние сме деца. Добре, така е. Но много добре знаеш, че цигарите не й пречат. Също така и алкохола. Само да не беше пробвала тази гадна комбинация от хапчета и алкохол. Ама тя си е виновна. Винаги е. Млъкни. Всички сме виновни. Всички се смеехме. Всички я насърчавахме да пробва. Всички се забавлявахме на комичния вид. А сега? Какво ще правим сега? Не ви стига. Моля ти се, преиграваш. Много добре знаеш, че нищо няма да й стане. Малко успокоителни, какво толкова? Вери, какво е станало с Милена? Тя е ослепяла. Ще живее, но никога няма да може да вижда. Господи Светозаре, как стигнахме до тук? Как? Пустыни,
театрална сценка. Неестествено е безразличието. А то е по-опасно от всички изкушения на съвременния свят. Ние знаем, ние можем. Ние сме светът, ние сме денят, всички заедно, сега. Може би е невъзможно от родните цветове на 21 век да предизвикат реално ослепяване. Но ние решихме героините от нашата сценка да загуби зрението си, за да предизвикаме нетърпимост към друга слепота. На Невежеството, лекомислието, равнодушието, безотговорността. Предизвиквайки я, сме сигурни, че заедно можем да победим дебнещия звяр на зависимостта и всеки наш ден ще бъде Един страхотен ден! Страхотен ден и страси очи, страхотен ден на тъмни дали. Страхотен ден, очима небе, страхотен ден на векове. Слънчевия живот, аз изправя съм мен, нека е слава хората земя. Аз изрази сърце за светлите неща. Аз избрах страхотен ден. Страхотен ден, страхотен ден, сега своят живот е нещо да чува и хипи. Своя си казва, живот формулира си в нашия песен. Да влизаме на поле, да и да поене, да влезе цяло да да живява. И мене е смърти, тиха и доцент. Всички работники, изберете си ден, изберете си ден. Да продима сега, своя изпушената между нечувани.